Господин Спасов, предстои матч срещу Левски. Отбора все още няма победа, но има ли шанс срещу сините да постигнем първи успех? Шансове винаги има. Въпреки, че не започнахме по най-добрия начин първенството. След това вини матч в Русе. Аз мисля, че момчета почват така да се адаптират в първа лига. Трябва им още малко самочувствие, малко увереност. Може, винаги може да се вземе нещо от Левски, особено в момент, в който са разколебани малко или много. Въпреки, че в такива моменти отбор като Левски винаги се концентрира, мотивира се допълнително в слабите, в лошите си моменти. Но пък и ние не сме позиция, в която можем да се отпускаме или да си мислиме, че не можем да вземем точки от Левски. Просто сме длъжни да играем всеки матч на върха на възможностите си. Така че аз се надявам да вземем нещо от отбора на Левски. Адаптация нужна както за новите футболисти, които дойдоха от чужбина, и за тези, които идват от Б група, нали така? И колко време ще продължи тя? Да, точно това ми е мисълта, че в крайна сметка и футболистите от миналата година им е нужно малко или много адаптация към всичко това, което се случва в първа лига. Всичко е много на по-високо ниво. Така че аз очаквам, какво да ви кажа, с всеки изминат матч да ставаме по-добри. Въпреки, че това не се получи, пак казвам, в третия кръг. Но това са такива психологически моменти, които искам да ги преодоляваме по-бързо. Има ли кадрови проблеми преди матча с Левски? Преди матча с Левски нямаме за сега кадрови проблеми, което е най-доброто. И за първи път имаме шанс да излезем с това, с което сме тренирали през седмицата. Така че в това отношение поне се малко по-спокойно в предишните матчове, в които влизахме с много кадрови проблеми. Загаднахте, че това, че Левски загуби толкова тежко от АЕК, едно с две остриета, едно, че могат да бъдат разколебани, но едно, че могат да бъдат допълнително мотивирани, според вас, кое ще е по-логичното в понеделник? По-логичното е да са мотивирани, пределно мотивирани, вече какви възможности реално имате, ще се види на самия матч. Ние сме длъжни да им противодействаме максимално и затова да си говорим през цялата седмица. И най-вече да се раздадем максимално. Успяхте ли да намерите слабите страни на Левски в тези матчи, които сте гледали? Да, вижте, да, очакваме един променен Левски и като футболист, и като състав променен. Не вярвам да има много слаби моменти в играта на Левски, но пак казвам, достатъчно, нали, съм се интересувал от отбора на Левски, въпреки че би не могъл да ме изненадат в крайна сметка.